Така, нека да продължиме. Би ли му обяснил какво означава за тебе ДС? Какво е ДС? За мен държавна сигурност представлява един символ на абсолютното зло. Разбира се, да се прави еквивалент е много трудно. Злото може да не е свързано с ДС, но до този момент не съм видял специално човек, за който съм научил, че е агент и който да ми направи едно наистина добро впечатление. Искам да те попитам, понеже напоследък в българското пространство излезе агенти никому не вредили и едва ли не те са герои. Смяташ ли, че има добри агенти, които не би трябвало, не само, че не би трябвало да бъдат преследвани, но би трябвало да бъдат обявени за национални герои? Значи ще ви отговоря последния начин. Наскоро излезе книгата на пастир Христо Количев, която засягаше точно пастирските процеси. По принцип не съм особено емоционален човек, обаче аз мога да кача направо ревах със сълзи, когато прочетох, защото много емоционално ми подейства факта, че има човек на 25 години някъде, почти колкото мене, който е бил пратен в затвора от комунистическата власт. Мисля, че много хора ще се сетят специално от методистката църква. Става въпрос за пастир Здравко Безлов, така ли му беше името? И той въобще не е единствената жертва на тези. Много трудно се чете такава книга. Между другото, пастир Количев е направил според мен страхотна книга с академична стойност, при която засяга този въпрос не толкова от емоционалната страна, но човек не може да остане безучастен, когато чете за някой от тези съдби. Например, за един пастор, който се казва Глухаров, който е бил принуден буквално в Белене да се влачи по корем. Просто това са едни невероятни мъчения. Човек не може да остане безучастен към тях. Много трудно ми беше да изчита тези редове. Много често ми се налагаше, че книгата да я чета поради ограниченото си време на публични места, в влаковете, едва ли не трябваше да се сдържам. Но според мен, като си имам предвид какво е причинила държавна сигурност на тези хора, и не говоря за държавна сигурност, само за комунистическата власт преди това, преди да се внедряват агенти на държавна сигурност в църквата, според мен да се толерира тези агенти да продължават да бъдат лидери на църкви е просто обида и гавра с паметта на тези хора. Това е моето мнение, не се срамувам да го изразя публично и смятам, че това е морално правилното мнение. Тоест, според тебе, един човек с духовен сан, пастор, епископ, библейски работник и какъвто е духовен сан, който е ръководител на дадена църковна общност и се установи, че е бил агент на държавна сигурност, би трябвало морално да слезе от амвона и да се подаде оставка. Абсолютно. Така трябва да бъде. Ако обаче той претендира, както пастор Теодор Ангел претендира, че поради неговите данни днеска ми пращат, че поради неговите данни и поради неговите доноси, има около 30 доноса до света му, няма нито един осъден. С други думи, никой пострадал. Какво би казал за такива? Какво бих казал? До каква степен можем да клепем братята си така по-християнски, нали? Да. То звучи, разбира се, малко комично и комично така и се изразява, но проблемът е много сериозен. Бих искал малко да вмъкна един друг въпрос за репресиите специално, защото аз споменах за пастир Марин Глухаров или Здравко Безлов, които буквално са били съсипвани от комунистическия режим. След 90-та година се наложи много широко тълкуване на това какво означава да бъдеш репресиран. Не случайно старите седесари са ми разказвали, че от тези от основателите изведнъж най-големите комсомолци са ставали седесари и изведнъж и те са излезнали репресирани. Репресирани за какво? Че не са им дали втори апартамент, например. Това е било репресия. Когато е имало хора, които през това време са се влачили по кълта в Белене. Това ли е? И аз не желая да допускам в момента по въпроса с досиетата да се прави такава спекулация относно това какво означава, доколко е позволено да клепеш
и да натопяваш брат си. Тоест, бил веднъж агент, той е заклемен агент и би трябвало, ако е морален човек, да отстъпи, а не да претендира, че бил добрите агенти. Това ли е твоето послание? Това е моето. Той трябва да отстъпи. Не говорим, ако се покае, разбира се, пред църквата публично, не говорим да го изгоним от църквата, разбира се. Но ако не го направи, това вече говори за един много сериозен проблем, за проблем, който, за съжаление, все още не сме намерили правилното решение. Да, показателно е, че до сега нямаме нито един, който да се е покаял и да е слезен от позиция на власт. Всъщност имаме агент Клисурски, който се покая, но беше преизбран единодушно. И имаме агент Велев, който първо поднесе покаяно извинение, не му приеха оставката, сега се покая, но издигна своя син в позиция пълномощника, той остана в сянка да управлява. Това е. Други агенти нямаме покаяли си. Значи аз не познавам така, нямам досег с агент Велев. Аз съм посещавал къщата на агент Клисурски. Това стана някъде, не помня вече, 2006-2007 година ли беше, скоро, разбира се. Но бих искал да си поговорим малко и за проблемите, които имах там, защото много от ръководителите не бяха достатъчно коректни към мене, когато се случиха някои неща, защото ние сме си така простили с Румен, с който имахме така... Румен е брата на агент Клисурски. На Павел, разбира се. Но това е един въпрос, който трябва да се подискутира малко по-сериозно. Защото когато аз бях един млад човек, но повярвам, в първата една година, аз имах чувство, че буквално Господ ме обича. Така го усещах непрекъснато в мен, в сърцето ми постоянно. И си знаех, че усещах вътрешно, че всички трябва да бъдем добри едни към друг, да следваме Христовите принципи, да следваме двете най-големи заповеди, които Исус Христос ни е оставил като наследство, които да спазваме. И някакси, когато първо мисля, че бях в ново поколение, аз ходих там известно време, след това си тръгнах от ново поколение и защото настоящата ми годеница вече беше тогава в Божията църква. Това е добра причина да тръгнеш. Поради тази причина започнах да посещавам тази църква и вътрешно усещах, че има някакви проблеми. Обаче бях доста толерантен. Усещах, че това е само мой личен разказ, разбира се. Че неща, които съм казал преди... Сега аз не обвинявам конкретно агент Клисурски, но неща, които съм споделял на някого като молитвена нужда или... Са били използвани срещу тебе и са разгласени? И са били разгласявани. И това го видях. И когато говорих... Тоест ти си отишъл с доверие, подходил си към пастора с доверие за лична нужда или слабост и след това ти виждаш, че това нещо е заупотребено и разгласявано и по този начин не е запазено дори тайната на доверието, на изповедта. Да, мисля, че нещо такова се получи. Много хора, разбира се, не биха казали това за мене. Да, това е доста лично и няма как да се докаже, освен ако няма написан донос. Няма как да се докаже, просто разказвам за моето собствено разочарование, защото се опитах да говоря с тях, не срещнах... Добре, по-късно, когато разбра, че той агент, това припокрили ти пъзела, т.е. наредили ти се пъзела, защо се е случил по този начин? Ами аз нямах много досег като цяло с агент Клисурски, по-скоро работих с неговите хора. Но смятам, че когато той ръководи нещата, няма как да не бъдат отразени и при всички останали стъпала. Между другото, аз уважавам много вярващи хора, които са в тази църква. С някои от тях все още сме в добри взаимоотношения, но като цяло аз... Защо казваш все още? Очакваш ли взаимоотношенията да се влошат заради това, че ти имаш твърда позиция срещу агентите? Очаквам да се влошат, но надявам се, че... Мислиш ли, че ще излезе някой? Който е константен, няма как да се промени.
Надявам се да обърне нещата за добро. Мислиш ли, че някой ще излезе и ще каже, понеже ти застава срещу агентите, аз се дистанцирам от тебе, не искам да бъда твой приятел, или по-скоро ще намерят други причини да те избегнат? И как мислиш, какво ще е поведението? Аз очаквам някои хора да се убиват срещу мен, разбира се, да кажат, че не искат да имат нищо общо с мене, но който иска да стои на истината, той ще бъде гонен. Да, това си прав. Това не е завет от Исус Христос. Всеки, който иска да... ще бъде гонен. Който иска да живее благочестиво, ще бъде гонен. Да, ще бъде гонен, за съжаление, и няма... И аз, разбира се опитвах да подходя. Понякога човек се опитва, разбира се, в рамките на мирните взаимоотношения да се реши проблемът, но понякога няма как. Това, което видях, тук има и лични неща, които не бих искал да споменавам по-конкретно, но бях изключително разстроен от поведението на хората. Между другото, какво се случи след като излезе донос на агент Клисурски? Той си подаде оставка, след което беше преизбран от Духовния съвет. След няколко месеца Как го обясняваш този феномен? Защо хората решават, че няма никой по-достоен да води деноминацията от един доказал се агент? На какво го даваш това обяснение? Как можеш да си го обясниш? Просто това е показателно за нивото на духовност, може би. Аз лично чето характеристиката, която водещите агенти дават за Клисурски, и там е записано нещо уникално. Казва се така: на ниво интелигентност той е високо на всички останали членове от сектата. Аз съм абсолютно съгласен, че той е така, че интелигентен човек. Обаче, някакси според мен това не е достатъчно качество да ръководиш деноминация. Плюс това, както споменах, проблемът не идва само от Клисурски, защото той си подаде оставката, но идва и от Духовния съвет. Тоест това е начин на мислене. Аз исках да разкажа една история, защото аз попаднах в църквата месеци след като оповестиха досието на агент Клисурски. Това ще рече преди една седмица, твърде рано, преди около месец. Добре, ти си приям, когато отиде ги попита, този човек е агент, как ти отговориха? Значи аз говорих с един от младежките ръководители тогава, сега не знам каква длъжност взема, но разговорът понес по такъв начин. Просто докато тази църква не скъса изцяло с държавна сигурност, аз не мога да се върна при вас. Отговора неговия беше в прав текст. Аз съм скъсал с тоталитарното си минало. Ако искаш да говориш с някой от църквата, говори с него. Аз му казах, проблемът е общ, защото вие сте си го преизбрали отново. И смятам, че мнението на Духовния съвет да преизбере този човек е дълбоко неправилно и недуховно. Следствие на което получих отговор: това е твоето мнение, ти не можеш да ни повлияеш, нашето мнение е такова и неща ще се продължат по този начин.